Добър ден на всички, които гледат това предаване Време като това. Това е предаване специално излъчвано за лишените от свобода. И ние ви пожелаваме първо честит празник, честито Възкресение Христово. Нищо, че ще го гледате в сряда и в събота. Ние в момента записваме в неделя и е точно Възкресение и се радваме с празника, който е, може би, най-светлият празник в християнството. Отново ще поканя Сашо да изпее една песен. Сашо, заповядай. От него всеки се нуждае, от любов непроменима, от небесна благодат. От прошка всеки се нуждае, топлината на Спасител, надежда за света. Избавя, премества планините, Спасител, мощен небо, да, мощен небо. Съм земи ме в страх и неуспехи, изпълвай ме с любов. Желая да ти служа с всичко, в което вярвам, предавам се. Възкръсна и победи, Исус смъртта победи. Светлината ти изгря в света, пеем, той възкръсна, славен цар е Бог. Исусе, светлината ти изгря в света, пеем, той възкръсна, славен цар е Бог. Света. Той възкръсна, славен цар е Бог. Избавя, премества планините, Спасител, мощен небо, да, мощен небо. Вечно спасение дарява, възкръсна и победи, Исус смъртта победи. Възкръсна и победи, Исус смъртта победи. Възкръсна и победи, Исус смъртта победи. Благодаря ти. Аз имам една тема, която може би да ви шокира малко. Тя е отзвук като продължение на това какво Исус направи, освен на кръста и в живота, и как всъщност стигна до Възкресението. Заглавието на днешната проповед е «Поканен ли си на сватбата на Божия Агнец?» Всъщност това е вече след Възкресението, когато един ден трябва да се качиме горе и да празнуваме най-великата сватба на всички времена, 7-годишна сватба. Но за да стигнем до там, първо искам да ви кажа няколко неща. Всички обичаме да бъдем поканени на празненства с дълги маси, особено на сватба.
да седнеш на маса, добре облечен, заедно с другите хора и заедно да се зарадваш за това, че двама души са сключили съюз за цял живот. И моя съюз беше доста отдавна, но чувам младите как казват в радост и в тъга, в имане и в беднота, в здраве и болест, в младост и старост, завинаги, заедно. Това е посвещението, което правят младите съпрузи, като сключват брак. Всъщност в Еклесиаст това се потвърждава. Това е една книга, написана от Соломон в Стария Завет. И там пише така: по-добре са двама, отколкото един, понеже те имат добра награда за труда си, защото ако паднат, единия ще вдигне другаря си, но горко на онзи, който е сам, когато падне и няма друг да го вдигне. И ако легнат двама заедно, ще се стоплят. А един как ще се стопли сам? Пасажа днеска, който ще разгледаме за сватбата, която е описана в Библията, се намира в Евангелие на Йоан, във втората глава. Всъщност има две описани сватби в Новия Завет. Едната е в Матей и там се говори за сватбата, която е организирана от Бог Отец и тя предстои всъщност, тя още не се е случила. А тази сватба, която сега ще прочетем за нея, се намира във втората глава на Евангелието на Йоан, както казахме. И тя е земна сватба, еврейска сватба, с всичките си ритуали и неща, които се случват. Но нека да отидем там и да видим за какво става въпрос. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и майката на Исус беше там. Чета от втора глава, от първия стих до 11-я. И Исус и учениците му бяха поканени на сватбата. И когато се свърши виното, майката на Исус му каза: нямат вино. А Исус й отговори: какво имаш ти с мене, жено? Часът ми още не е дошъл. Майката му каза на слугите: каквото ви каже, направете. А там имаше 6 каменни делви, поставени по обичая на юдейското очистване, които побираха по 2 или 3 мери. На съвременен език това е около 100 литра, 100-120 литра. Добри, големи съдове. Исус им каза: напълнете деловите с вода, и ги напълниха догоре. Тогава им каза: налейте сега и занесете на настойника на угощението. И те занесаха. И когато настойникът на угощението вкуси от водата, превърната на вино, и не знаеше откъде беше, обаче слугите, които бяха налели водата, знаеха, настойникът на угощението повика младоженеца и му каза: всеки човек слага първо доброто вино и по-лошото след като се понапият, а ти си задържал доброто вино до сега. Това извърши Исус в Кана Галилейска като начало на знаменията си и яви славата си, и учениците му повярваха в него. Амин. Всъщност, ако започнем пак в началото на пасажа, се казва на третия ден. Кой е третия ден? И в предната глава можем да се върнем и 29 стих се казва: на следващия ден, т.е. първия ден, Йоан видя Исус. Йоан е Йоан Кръстител, не е Йоан Евангелиста, че идва към него и каза: ето Божият агнец, който поема греха на света. В 35 стих се казва: на следващия ден, т.е. втория ден, Йоан пак стоеше с двама от учениците си и като видя Исус, като премина, казваше: ето Божият агнец. Ако трябва да говорим и кой е Йоан, Йоан е средата, ако бих така го нарекал, образно, на Библията, границата между Стария и Новия Завет. Някъде в Словото се казва, че закона беше до пророците и до Йоан Кръстител. След това дори Исус Христос проля кръвта си и изкупи греховете на човечеството. Защо на третия ден стана тази сватба? За мен е пророческо това и, както се казва в Петър, първо послание на Петър, един ден за Господа е като 1000 години и всъщност третия ден за мен ми звучи като третото хилядолетие, когато Исус ще дойде и ще вземе своята годиница църквата. Какво направи Исус? Това беше първото му чудо. И той превърна вода, обикновена вода, в вино. Но аз искам да ви
кажа как протича една еврейска сватба. Малко се позаинтересувах и прочетах в Google, благодарим на чичко Google, и вътре разбрах как става една еврейска сватба. Има три основни момента в една сватба. Има годеж, при който годеж родителите на момчето отиват при родителите на момичето и заплащат цена за нея. Отец плати скъпа цена за църквата с кръвта на своя син. В Евангелие на Йоан, в 3 глава, 16 стих се казва, че отец толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един. Тоест проля кръвта на своя син. Годежът трае около 2 години в еврейската сватба и 2 години на мен така ми напомня за 2000 години църквата вече е в период, който очакваме Исус Христос. В този период младите не могат да се виждат. Исус и църквата 2000-летия още не сме се видяли, но идва това време, наближава, когато ще го видим и ще бъдем в Неговото присъствие. Втория ритуал, който е по-особен така в еврейската сватба, е същинската сватба или ритуала, в който се случва в тесен кръг и младоженеца взима булката, правят сватбата в много тесен семейен кръг, идва равин и в негово присъствие те сключват брак. На мен това ми напомня за грабването, когато отец ще вземе църквата на небето и Исус Христос и невястата му ще бъдем заедно. Невяста е църквата Христова. Ще бъдем 7 години и ще празнуваме тая сватба невероятна. Третото след това в сватбата е общия празник, когато евреите канят в дома на младоженеца отново целият град, тогава градовете са били малки, имам предвид всички познати и по-видни хора и явно тогава на третия ден са поканили Исус Христос с неговите ученици. Обикновено една сватба продължава еврейска около 7 дни и това пак е пророческо. Сватбата горе на небето ще продължи 7 години, когато тук ще се излива, тук имам предвид на земята, ще се излее Божия гняв, а ние с Божия агнец и църквата, неговата невяста, ще бъдем на сватбената вечеря и ще празнуваме. Нека да се радваме и се веселим и нека да отдадем на него слава, защото той дойде. Това е стих от Откровение, където се казва, нека се радваме и се веселим и нека отдадем на него слава, защото дойде сватбата на агнеца и неговата жена се е приготвила. И на нея и бе позволено да се облече в светъл визон, чист визон, защото визонът са праведните дела на светиите. Тоест бели дрехи, чисто бели дрехи, които означават, че сме изчистени от греха си, цената е платена и ние сме се качили като светии горе, за да бъдем във вечността с Исус Христос. Какво се случва на тази земна сватба в Кана Галилейска? По някое време виното свършва и майката на Исус, която явно е близка на семейството си, влиза в ролята на майка и казва на сина си, нямат вино, с много такъв тон, както една майка само може да каже. Тоест за мен означава, дай им ти можеш да го направиш. И какво отговаря Исус обаче? Той се разграничава от нея и казва, като майка разбира се, и казва, какво имаш общо ти с мене, жено? Времето ми още не е дошло. Но въпреки всичко, Исус може да направи всичко по всяко време. И какво направи той? Много простички неща. Накара да напълнят 6 делви с вода. Делвите по стария еврейски закон са служили за очистване, за измиване от греховете и физическо измиване. Една делва, както ви казах малко по-рано, събира между 100 и 120 литра. Това е доста голям съд. И пак четах в чичко Google, където пише, че са ги изсичали от варовиков камък. Скоро са ги намерили разкопки в Ерусалим. Главно там са се сечали и са се правили. И там са намерили разкопки как са правили тези делви. Те всъщност доказват,
че този ритуал и сватбата в Кана Галилейска и там съдовете, които са използвали, са същите, т.е. едно от чудесата на Христос се доказват. Интересно е хората от света как искат всичко да бъде доказано. Та казахме, Исус заповяда на слугите на годиника да сложат вода, да ги напълнят догоре и след това да занесат от тази вода на настойника на сватбата. Казахме, че тези делови са преобраз на Стария Завет и Закона и това е очистването от греха, но това са процедури за телата и Закона. Всичко това действа за очистването на тялото, но греха не се премахва. Исус заповяда да ги напълнят с вода и го превърна в вино. Тая вода е превърна в вино и това е преобраз на Неговата чиста и свята кръв, която се проля на кръста малко по-късно, след 3 години. И Той изчиства и сега с проляната си кръв всеки един грях, т.е. всеки един, който го приеме, вече не измива тялото си с вода, а измива съвестта си с проляната кръв на кръста. Днес честваме възкресението на нашия Господ Исус Христос от мъртвите, защото Той възкръсна на третия ден. В 1 Коринтияни, 15 глава, 20 стих се казва така: но сега Христос е бил възкресен, първия плод от починалите, понеже както чрез човека дойде смъртта, така чрез човека дойде възкресението на мъртвите. Доброто вино, кръвта на Исус е доброто вино. Тя има сила и днес да спасява, ако си готов за това. И сега въпросът ми е отново: готов ли си? Спомните ли си заглавието? Заглавието беше: готов ли си да присъстваш на сватбената вечеря на Агнеца Божия? И аз сега те питам: поканен ли си въобще на тая сватба? Казах ви, че има още един пасаж в Матей, в Евангелието на Матей, където се описва една сватба, която се случва горе на небето. И аз те питам, тя фактически е истинската сватба, голямата, най-голямата сватба, която ще се празнува. И аз те питам, готов ли си днес? Поканен ли си на тая сватба? Защо? Защото мнозина са поканени, но малцина са избрани. Да не би, като прегледат гостите, и да се намериш неподходящ или с неподходящи дрехи. Там в тая притча в Матей в 22 глава се казва, че когато царят влезе да прегледа гостите, видя там един човек, който не беше облечен със сватбарски дрехи. Съдбата на този човек е много лоша. Царят го наказа, като му вързаха ръцете и краката и го изхвърлиха във външната тъмнина и той беше отделен за винаги във вечността от царя на царете, т.е. от Господ, и беше хвърлен в ада. Предния път също ви казах това, че има два пътя и единия води към Небесното царство, към тази сватба, която ще празнуваме 7 години, и към вечността, т.е. старая, третото небе, а другия път, който е широк и пространен, води към ада, към вечно наказание и отделение от Бог. Много е лесно да приемеш Господ Исус Христос. Просто трябва да позволиш на повика му сега, днеска, в този ден, при който те призовава да се спасиш. И аз се обръщам сега към всеки един, който е отруден, обременен, има тегло, носи тежък товар на гърба си, да дойде пред царя на царете. Заставайки пред телевизора, помисли си, че ти си застанал пред Господ Исус Христос, който възкръсна, който умря, но на третия ден възкръсна и сега е жив, и който повика и повярва в Неговото име, ще се спаси. Защото с изповед се спасява човек и с сърце вярва и се спасява. И аз днес те призовавам да се спасиш, приятелю. Днес те призовавам, приятелко, да се спасиш. Ако ти си се отвърнал от Бог, ако някъде в живота си направил нещо и това нещо е отделило от вярата ти в Бог, днеска застани пред Него и кажи: Господи Исусе, аз съм грешник, аз съм грешна. Прости ми греховете. Моля те, избави ме
Изчисти ме със святата си кръв. Моля те, запиши ме в книгата на живота и ми дай вечен живот. Нека Бог да ви благослови. Амин.